Резултатите от първо класиране вече са налични в онлайн системата. Класираните ученици имат две възможности – да се запишат в училището, в което са приети, съгласно сроковете от графика с необходимите документи, или да подадат заявление за участие във второ класиране, в случай, че не са приети на първо желание. Ученика подава единствено и само заявление, че иска да продължи да участва във второ класиране, без да променя желанията си, без да ги пренареща, без да посочва нови желания. Идеята е да му бъде запазено класирането от първия етап. Тоест, има два варианта. Ако на него му достигне бала, той да бъде класиран по по-предно свое желание. Ако не му достигне бала, е класиран на същото място, на което е бил класиран на първия етап. Тоест, не си губи мястото. Ако ученикът не е приет в нито едно от желанията си, той автоматично участва във второ класиране, като подаване на заявление не е необходимо, добавиха от Регионалното управление на образованието. След като подадат от 4 до 6 свършат тази процедура, ние ще имаме информация на 9, това е понеделник, за свободните места, т.е. там, където ученици ще могат да се придвижват. Напред ще направим второ класиране и най-късно до 12 юли, такъв е графика, това второ класиране ще бъде оповестено. След второ класиране учениците отново ще имат два варианта – или да се запишат, или да се откажат, с което ще участват в трето класиране, но само за свободните места. Кандидат-гимназистите, които са се записали на първо или второ класиране, също могат да участват в трето, но така рискуват местата си в училищата, в които вече са приети.